Oh ma na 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 na, lei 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 lei. Oh ma na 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 na, lei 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 lei. Oh ma na na na, lei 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 lei. Oh ma na na na, lei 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 lei. Дами и господа, този поздрав е направен от Юзер за братята Хасан и Айхан за Кумнука, специално за Бургас. Avela Kaigili, specijalno leske za Kudnuka. Поздрав! Od Uzer, onaj baro, onaj zuralo romalen chavalen. Ti si mambari familia, kapa barav tu men. Уважение и чест за теб, Хасан човек номер едно. Поздрави за цялото семейство, за близки приятели и рода. Вали гърми за Айхан патрона, конто мангел тя велка баба рафтунем. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали гърми за Езеир, търговеца, късмета с него. Скака майка, Üzeyir ne ражда. Вали гърми за Хасан патрона, конто мангел тя велка баба рафтумен. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали гърми за Езеир, търговеца, късмета с него. Скака майка, Хасан не ражда. Ти си мамбари фамилия, капа барав ту мен. Уважение и чест за теб, Айхан човек номер едно. Поздрави за цялото семейство, за близки приятели и рода. Вали гърми за Хасан патрона, конто мангел тя велка баба рафтумен. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали